Здравейте, YouTube! В днешното видео ще ви покажа 3 начина как си приготвям яйцата. Часът е 12 без 20, още не съм закусвала и като за начало ще си направя предтренировъчното хранене. Тъй като сега ще хапна, ще заснема тези 3 рецепти за варианти и после отивам на тренировка. Запълваме с зеленчуци, като слагаме айсберг. Ползвам другата част от домата, печена белена капия. Макароните май са почти готови. За да не се разкашкат, ги изстудих в вода. Ги изстудих със студена вода и съм ги оставила тук да се изцедят. Тигана ми вече би трябвало да е загрят. Намесвам. И се счупвам 2 броя яйца вътре. И 30-40 грама сирене. И сега ще ги смесим. Може да се сложите някакви приправки, малко сол. Приключихме с тренировката и храната ни чака, тъй като аз приготвих всичко преди да отидем на тренировка. Сега малко съм ги стоплила, защото бяха изтинали и ще ги опитаме. Я пробвай,
спагетите, яйчените спагети, да видим как са. Това ти си го правила? Да. На какво имат аромат? Много е добре. На подправки. Добре. Близо се. Не съм много добър в познаването на коя конкретно подправка е. Всъщност, да, ще да кажа чубрика. Да. Направила съм и салата. Това е айсберг с шушка и авокадо, малко сол и зехтин. Аз ще бъда по-тих, защото съм много гладен. Да, ти хапай. Тук има допълнително макарони и заквасена сметана. Ще се добавим към макароните и малко сол. Може, става много добре също. Това, ако искаш, може да си го разделим да пробваш от това. И аз искам да пробвам и от макаронките. Добре, да, защото от всичко ще се го разделим. Да. Ще прави 3 вида яйца, така? Да. Яйца по 3 различни начина. Това е сплънк. Това е айрон омлета. Да, айрон омлет с кашкава обаче отгоре. Вътре има зеленчуци. Яко. Много съм гладен, наистина. Ако това ако ще го разделяме, трябва да се раздели сега, защото... Колко яйца има тук, там... Напреди тук колко яйца има? Тук има 4. Така. 4 яйца и около 30 грама сирене 40. Тук омлета го правя с 3 яйца, ми е най-сполучливо ми става с 3 яйца. И тук има 2. Като, нали, това може да е с примерно само 2 яйца, може да е с 4, да, може да е 6. може да бъде приготвено по различен начин. Просто направих самото омлече да е тъничко с 2 яйца, за да може като се нарежда да е на такива тънки лентички. Хората Няма, странни видеа им се гледат. Според мен такива идеи, нали, да се разнообразиш като цяло храната и начина на приготвяне. Защото, нали, всеки може да се направи някакъв стандартен омлет или яйца на очи, или нещо, нали, стандартните неща. Просто целта ми е да ви покажа различни идеи. Това беше всичко от мен, от нас. И от мен, да. Да. И сега ще пробваме и слушалки сме си взели нови за фитнеса, за да изолираме всякакъв шум в залата. Чао от мен! Ако ви е интересно, абонирайте се за канала, харесайте клипа.